Здравейте, аз съм Марияна Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Четвъртък е 14 януари и днес имен ден празнуват всички, които носят имената Адам, Калчо, Нина и производните им. Калчо Петков. Честит имен ден от екипа ни. Днес предаването ни започва по-късно, както вероятно сте забелязали, заради изявлението на президента Румен Радев, който посочи 4 април за дата на изборите. Ще има до 6 още едно извънредно прекъсване, заради намерението на ГЕРБ също да направят изявление на живо. Но ние си караме по реда. Ето го. Защо багер събори част от оранжерията в ботаническата градина във Варна? В болницата Свети Мина в Пловдив ще бъде изградена нова кислородна инсталация. С какви пари? Сигнали за лисици, които се разхождат нощно време в Русе. Защо така и какво ще направят? Да видим сега как изглеждат и нещата на картата. Днес сме във Варна, в Пловдив, във Велико Търново, Русе, село Каврикирово, село Баничан, където май няма да можем да отидем заради изявлението на президента, но ще ви покажем този прословут репортаж от там. Ще бъдем и в Златарица, а Хриси Балинска ще влезе в студиото на живо, за да ни каже колко точно ще стане студено през почивните дни. А то ще е доста студено. Но ако няма вятър, пак е приятно за разходка. Ще си говорим с Хриси по въпроса. Наживо днес от Варна предава Дани Цекова от Златарица. Давай. Мирела Дончева. Това беше събеседника. Дани, тъкмо се изненадах. Кой е господина, кой ще се включи от Варна днес? Просто още не се е позиционирала камерата. И двете сте на много хубави места. При теб, Дани, е по-оксозно. При Мирела е битово моето любимо. Но, да започваме, да не губим време. Има време до преките включвания на Мирела и на Дани. Сега един сюжет за това как частни лица се опитаха да разрушат една от оранжериите на ботаническата градина във Варна. Те са хората, обявили се за собственици на 20 декара от градината, която е пък собственост на Софийския университет. За случилото се уведомена полицията. Двете страни по спора за терена водят дело. Заседанието е насрочено за 1 февруари. По обяд служители на университетската ботаническа градина във Варна забелязали багер, който събарил фасадата на една от оранжериите в спорният имот. Освен лицето в багера, имаше и още едно лице до него, което го ръководеше. Започнахме да документираме какво се случва. Лицата за около 40 секунди изчезнаха. Използвали се времето, вали пороен дъжд, хората бедстват някъде, а те използват този дъжд да разрушат сградата на оранжерията с надеждата, че няма да бъдат забелязани. Освен оранжерии, в имота има разсадници с защитени видове, както инвентар на Софийският университет. Ще бъдат предприети необходимите действия за самоволно, самоуправно и незаконно разрушаване на оранжериите и складовете на ботаническата градина. Сагата започва преди 20 години, когато частни лица се здобили с акт за собственост върху част от ботаническата градина по закона за собствеността и ползването на земеделски земи. През 2004-та те опитали да завземат имота. Тогава Софийският университет завежда дело във Варненският окръжен съд, което печели и теренът бил спасен. През август миналата година ситуацията се повтаря. В имота този път влизат не собствениците, а техен кредитор чрез съдия-изпълнител. В момента спорният имот е ограден с телена мрежа. Използват такива методи, мутрински в голяма степен, за да завземат тази територия, която е част от университетска ботаническа градина. По случая се води следствие, насрочено и дело, което ще се гледа на 1 февруари. Заведените искове от страна на университета юридически спират възможността да се предприемат каквито и да е действия до решаване на спора. За съборената оранжерия служителите на ботаническата градина са уведомили областната управа във Варна. Подаден е и сигнал в полицията. Вече е установен собственикът на багера. Трябва да се опази тази държавна собственост и направи всичко възможно да не се посяга върху нея, тъй като погиването на имота, знаете, че по законите българските няма вещ, няма дело. Дано да се установи и кой е възложителът и да се накажат виновниците. Проверката по случая продължава.
Нова кислородна инсталация ще бъде изградена в общинската болница Свети Мина в Пловдив. Тя имаше проблеми при разкриването на COVID-отделението там, а пациенти сигнализираха, че кислородните апарати не стигат за всички. Сега обаче цялата инсталация ще бъде подменена и то това се случва с помощта на дарители. Подробностите в репортажа. Пика на втората вълна от коронавирус през ноември наши зрители ни сигнализираха, че в общинската болница Свети Мина кислородните апарати не стигат за всички. Почти всички, които сме с COVID, имахме задух. Аз имах голямото щастие поне да бъда в стая с два апарата. Но в другите стаи липсваха или липсваше съответно на част от компонента за да се пусне кислородния апарат. В здравното заведение кислородна инсталация има, но е прекалено стара и амортизирана и не може да се ползва. За проблемите научават от българо-белгийския бизнес клуб. Негови членове са големи компании от Кралство Белгия и Люксембург, които инвестират у нас. Започва дарителска инициатива. Когато се появи този проект, решихме веднага да се включим. Кампанията Кислород за Пловдив много бързо събра подкрепа сред нашите членове. Бяхме убедени, че трябва да участваме във възстановяването на тази общинска болница. Събраните средства 44 000 лева бяха дарени от посланика на Кралство Белгия у нас, негово превъзходителство Фредерик Морис, на директора на болницата професор Петър Петров. Аз съм много горд, че нашето бизнес общество избрало освен икономически интереси да подкрепя и социални каузи, и да подкрепи пловдивската общност, и да покаже солидарност към усилията на лекарите, тези, които са на първа линия и към самите пациенти. Дарението от изключителна важност, тъй като то финансира в над 70% изграждането на новата кислородна система на болницата. Тази система е изключително важна за лечение на пациенти с COVID. В същото време обаче това е един дълготраен материален актив, който ще остане тепърва в болницата. Не само при такива критични ситуации от кислородна система, всяка една болница има необходимост. Новата инсталация ще струва 75 000 лева. Вече е избран изпълнител, а ръководството на болницата се надява до месец тя да е готова. Кислород ще достига до 90 легла, доста над фиксираните 60 за лечение на пациенти с коронавирус. В момента натискът върху болницата е силно занижен. Едва 10% от леглата в COVID-отделението са заети. Според директора професор Петров, първоначалните притеснения от вакцинирането са отстъпили пред здравия разум и над 50% от персонала от очаква втората доза от ваксината. За първи път от години общинската болница завършва годината с печалба и с платени задължения към доставчиците. Откакто започна COVID-кризата, туроператорите не са спирали да мислят как да привлекат туристи. Във Варна излиза с предложение към Министерството на туризма да започне международна процедура за осигуряването на зелен коридор за автобуси и коли с чуждестранни туристи, които пристигат у нас, за да почиват тук. Това според тях ще провокира ръст на резервациите. А Даниела Цекова е с туроператорите за още подробности и коментар от тях. Дани, здравей отново! Здравей, Мариана! Изключително беше труден сезон 2020 за туристическия бизнес. Какви са предизвикателствата пред сезон 2021? Те първа ще разбираме, но има мерки, които могат да бъдат взети от сега. Какво представлява този зелен коридор? Какви са плюсовете и с какво ще помогне да има повече туристи по нашето Черноморие? Сега ще разберем от Герчо Герчев. Здравейте, господин Герчев! Здравейте! Кажете ни, наистина труден беше сезона, много неща се направиха, много думи ваши не бяха чути. Какво трябва да се направи от сега, за да има в този бъдещия сезон по-големи успехи? Първо, трябва да се вземем поуки, много големи поуки от миналия сезон. Да не повтаряме нашите грешки. Какви бяха тези грешки? Ами, на фона на цялата несигурност, която беше около COVID, в България показахме, че казва в Провадия, радвата ни два пъти не стиша на същото място. Трябва тази година така да направим, че дадем на нашите туристи сигурност. Да им дадем увереност, че ние ще ги обслужим както трябва. Казвате, не е достатъчно едни туристи да кажат да ще дойдем да почиваме в България като една сигурна дестинация. Какво представляват тези зелени коридори? Туриста ще си направи резервация, ще си предплати почивката и като дойде ден да тръгне от някъде с автобус за България, може да се окаже, че няма да може да пристигне. Защо? Ами защото
Така се получи миналото лято, че всяка страна членка на Европейския съюз водеше една своя, често пъти необоснована, но объркваща всички нас политика. Давам пример. Имах такъв случай. На 2 септември посрещам група автобус от Полша. На 1 септември Унгария обяви, че се затвори границите. Така че ако трябва да имаме някакви зелени или не знам как да ги наречем коридорите, за мен това са транзитни коридори, регламентирани, трябва така да направим, че да ги има тези коридори още от сега, да се знаят, за да може да се планира работа на нашите колеги, туристическите фирми, и да знаем, че дори да стане някаква конкретна COVID ситуация, тези коридори, които така са направени, че ще бъдат безопасни, да продължат да работят. Кажете ни, какво е предложението от Асоциацията на българските черноморски общини? Аз си позволих да споделя във Фейсбук едно мое лично мнение за тези транзитни коридори. Това го направих вчера, късен следобед. И от вчера до сега Асоциацията на българските черноморски общини се заинтересува от моето мнение, от моето предложение и реши да помогне в решаването на този проблем. Какво реши Асоциацията? Да покани във Варна министрите на туризма и на транспорта, понеже този проблем зависи от тези двама министри, за да можем тук на място да видим какво може да се направи. Надяваме се, че дори че министрите ще дойдат. Сега нека да дадем думата на Олег Кацарски. Кажете ни, вие имате автобуси, имате възможност да превозвате туристи. Казвате, от миналата година всичко е замръзено. Точно така. Здравейте. Тези коридори, за които говориш колегата Гирчев, наистина са необходими не само посока Полша, откъдето той посреща туристи, но също така и от туристи, които посрещаме от дестинации Молдова и Украина. Имахме същите ситуации, с които се сблъскваше и той. Това са основните проблеми по румънска граница, в която те не бяха информирани, че България вече приема, пример, билото с ПСР или без ПСР. Имаше туристи, които чакаха по граници часове, докато се решат тези проблеми. Искам да ми кажете важния въпрос за финал, за субсидирането на чартерите, което е факт, и за субсидирането, което не е факт, за автобусните превозвачи. Да, нашето предложение също така да бъдат субсидирани и автобусните превози, не само авиочартери, защото пазарите, които миналата година и по-миналата година спасиха сезона, основно преобладаващи туристи са автотуристи, идващи с автобус. Примерно, пазар Румъния нямаме самолетни туристи, пазар Молдова нямаме самолетни туристи, пазар Украина съотношението процентно 80% автобусни автотуристи, 20% самолетни. И така би било нормално да подпомогнем тези пазари с някакъв тип субсидия за автобусен превоз. Може да бъде само за български превозвачи, имам предвид зависимост от формата, в която се измисли. Но и сумата, която се отделя на една седалка, ще е доста по-малка и ефектът ще е доста по-голям. Имам предвид, с същите пари ще докараме повече туристи. С едно изречение, ще върнем и руските туристи у нас. Руските туристи с удоволствие бихме искали да ги върнем, но това не зависи от нас. Това наистина зависи от COVID мерките или в коя зона са. До сега са в червена зона, не могат да пътуват. Надяваме се горещо да ги отворят. Благодаря ви. Поставихме много въпроси, чието решение трябва обаче да се намери в най-скоро време, за да имаме един успешен туристически сезон 2021. Благодаря ти, Дани. Така е, дано ситуацията, COVID-ситуацията бъде благоприятна за туризма и за всички нас, разбира се. И дано туроператорите съвместно с държавата да успеят да намерят решение, да намерят начин така, че да имаме повече туристи. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите до 6. Какво ще е времето през почивните дни? Хриси Балинска, което вече е в студиото, ни помага да ги планираме. На Василица сме наживо в център на град Златарица с ромския оркестър Репортерите. Какво е калистеника и как съчетава красотата и силата като начин на живот? Нощем в центъра на Руса все по-често се разхождат лисици и хората ги снимат с телефоните си. Нищо чудно. В Лондон лисиците отдавна са със статута на тукашните улични котки. Репортерът Виолета Никифорова и операторът Пламен Иванов разказват.
Четири сигнала са получили през миналата година на горещия телефон в регионалната екоинспекция в Русе за засичани лисици в градска среда. Единият от тях е бил на територията на бившия завод за тежко машиностроене. Възможно ли е да има толкова голяма популация на лисици в Русе? Питаме Венцислав Петков от Екомузея. Здравей! Здравейте! Възможно е, разбира се, и даже не е възможно, а със сигурност популацията на лисици в големите градове се увеличава. И това е напълно закономерно. На какво се дължи и всъщност какво от битието на хората благоприятства навлизането на този див вид? Първо трябва да уточним, че това не се случва в последните години. Това е било винаги. Въпросът е, че в миналите години не се е обръщало чак такова внимание на това, че някой е засичал лисица. А съвременните методи за регистриране на такива неща в момента са много. Знаете, всеки телефон може да снима. Почти всеки човек, който види лисица, вече вдига телефона и снима. Освен това, до преди няколко години не беше актуално да подаваме постоянно сигнали за всичко, което сме видяли и което ни прави впечатление. Проблемът с това, че лисиците са в градовете ни, първо, че е отдавна и второ, че не е чак толкова сериозен проблем. Факт е, че това са хищни животни, диви животни, че разнасят по принцип болести, но повярвайте ми, болно животно не се навира между много други хора. То гледа да е изолирано, гледа да е някъде настрани. Тези животни навлизат на територията на градовете, защото има подходящи за тях места за живеене и най-вече храна. Подходящи места има се предвид стари къщи и изоставени постройки. Значи на една лисица е напълно достатъчно един двор с големината на бивше училище да е запустял, да е целия превърнат вече в гора и за нея това е идеално убежище, което може да живее, там може да се направи хралупа и дори да се размножи на тази територия. Защото навсякъде около този хипотетичен двор, който описахме преди малко, е безплатен кетеринг. Всички хора знаем, че контейнерите са пълни с битови отпадъци, които не само котките ядат, не само уличните кучета ядат и лисиците ядат. Те са изключително приспособими животни, тези лисиците по принцип са едни от най-приспособимите хищници, не са подходящи за домашни любимци, така че не го правете, моля, не е хубаво. Но имайте предвид, че оставяйки храна за котките до блока и за кучетата, лисицата не е глупаво животно. Тя прекрасно знае, че тази храна става и за нея и отива и я търси и си прави дори маршрут, който всяка вечер или всеки ден обикаля там, където знае, че ще намери със сигурност храна. По-дружелюбни ли стават към хората и повече ли свикват с човешкото присъствие, след като избират да са в градска среда? Проблемът на всички диви животни е, че да, те понякога привикват към хората, но не се знае как ще реагират после, защото започват да свързват човека с това, към което са привикнали. Ако те привикнат да бъдат хранени, след това започват да изискват от човека да ги храни, а пък при животните, знаете, не е свързано с това, моля се, дай ми храна, ами е някакъв вид различно поведение. Агресия. Да, то може да стане агресивно с цел да си поиска храна. Агресията му да е в тази насока. Освен това, дивите животни не е добре да влизат в толкова близък контакт с хората, защото наистина пренасят болести, които иначе ние не бихме се заразили от тях в природата или в просто разхождане по улиците. Но имайте предвид, че една лисица никога не би нападнала човек в градска среда, за разлика от едно скитащо куче. Знаете за огромни мегаполиси, в които лисиците са повече, отколкото са при нас уличните котки. За съжителството на лисиците и хората явно свидетелстват и народните приказки, в които тя е основен персонаж. И сега с прогнозата за почивните дни. Знаем, очаква се голямо застудяване, най-голямото тази зима. Нали така, Хриси? Добър ден! Твърде вероятно е действително точно тези дни да бъдат измерени най-ниските температури за тази зима. Със сигурност поне ще бъдат най-ниските до този момент. Нека да видим каква е обстановката днес. Още в следобедните часове на Мусала виждаме минус 17 градуса. Това е една много сериозна температура, дори за планинските върхове, в комбинация, както и ти отбеляза, с вятъра. Усещането е за още по-студено време и реална опасност от измръздване, така че... Щом ще има вятър, не е добре. Трябва да бъде
всеки, който е избрал планината, много внимателен. Иначе все още в по-голямата част от страната температурите в следобедните часове поне са над нулата, защото в неделя ни очаква така нареченият леден ден или ден, в който не само минималните, но и максималните температури ще останат под нулата. Можем да видим на следващата карта какви са очакванията за температурите в събота и неделя. В цялата страна температури под нулата в интервала от минус 10 до минус 5 градуса. Ще има и райони с температури по-ниски от минус 10 до около минус 12. За района на София очакванията са около минус 9. Акцент в прогнозата за времето е съществено застудяване и температури в събота и неделя в сутрешните часове до около минус 10, минус 12 градуса, а в неделя в цялата страна температурите ще останат под нулата. И тъй като все пак почивните дни са време за планина, да хвърлим един поглед какво се очаква и там. Още по-съществено застудяване, температурите, които виждате, уважаеми зрители, са тези, които се очакват утре. Минус 15 градуса на Мусала ще бъде максималната температура, което означава, че в ранните сутрешни часове ще бъде с още около минус 5, минус 6 градуса по-ниска или някакви температури около минус 20, а в събота и неделя се очаква още по-студено време и температури на по най-високите върхове около минус 20 градуса и дори и по-ниски в комбинация с вятъра, съществена условие за измръзване, така че всички, които решат да отидат на планина, в планинските курорти също ще бъде много студено с температури около минус 15, минус 17 градуса. Така ще бъде и в събота, и в неделя, и в понеделник. След това се очаква затопляне. Но пък гледките в планините се струват. На следващата карта можем да видим как изглеждаше Мусала тази сутрин при температура минус 20 градуса. Чудна красота, наистина. Благодаря ти, Хриси, за информацията. Сега продължаваме към Петричкото село Каврекирово. То е известно с потомствените музиканти зурнаджии. С единственият майстор, който изработва зурни, ни среща Слави Илиев. Здравейте, аз поне не познавам роми, които да празнуват без музикално оформление. В различните краища на страната празнуват с различна музика, с различни инструменти, но меката на зурната е Каврекирово. Ние сме на гости на бай Любен, човекът, който прави зурни, единствения човек в Каврекирово, който може най-добре да ни разкаже какво представлява този инструмент. Аз държа в ръцете си зурна в начална фаза, както се казва, на производство. Бай Любене, здравей! Жив и здрав да си! Честит празник, първо! Благодаря много и на вас също! Така, зурна, какво представлява този инструмент? От какво се прави? Зурните се правят от различни дърва. Не всеки дърво може да стане. Зерзелия, череша, орех, от тия са зушни и може да свират. Другите дърва не ги бива, не може да се таковат, да станат за свирки. Ето тук, например, аз съм изкарал тук 2-3 зурнички, които едната е готова, другите още не са изработени. Сега знам, че сам си направил и струга, на който правиш тези. Да, сам го направих. Аз работех в завод Белайца, като стругар там. И оттам като напуснах и сам си го направих. Изобретател съм, много работи могат да се вършат тук. Сам си намираш дървения материал? Всичко, всичко, да. Не, дървения материал, преди всичко, като се взима, да кажем, да е на некъде 60 см, 30 см дебела и се отрезва през средата и след това се изработват на абрек, за да не удара, понеже много бързо върти струга. Къде научи този занаят? Еми този занаят като съм лук, понеже като малък бех много такъв изобретател. Много работи съм вършил. А има ли кой да те наследи? Не. Никой не иска да прави зурни? Не. Това зурната е с много тежка такава изработка, понеже превъртането при изработката на дървото може да удара по краката, да се откачи дървото, да удара в главата.
и всеки не смее. И търсят ли се тези инструменти, зурната? От Югославия идват, от Гърция идват. От България тук има хора, които искат по-чурбаджиите. Много кафани закачат там зурните. Сувенирче, сувенирче. Сувенири, да. Симо, разкажи ни малко и за останалата част от инструмента, защото не е само дървото. Еми, това е най-важното нещо. Инструмента, който това издава и звука. Това върши... Това е горилото, основата на нас, на зурната. Това се вика тръстика. Свирането е доста трудно, доколкото разбрах. Да, да. Това ще идва отвътре от душа. И начинът на взимане на въздух така е... Това е едно верижно взимане, което надуваш бузите и през това време през носо го вкараш въздух. От тук... Разбираш ли? Едно верижно. И ще ни покаже Демчо. Малкият Демчо, който вече може да свири на зурна и той ще ни покаже всъщност как се свири. Ще закара една народна песен на зурна. Еми това е. Благодаря ти, Демчо. Благодаря на Симо. Благодаря и на бай Любен. Това е от село Каврекирово, мястото, където се правят най-хубавите зурни. Много екзотичен, много мистичен и много колоритен музикален инструмент. И все по-екзотична става атмосферата в предаването на края, защото на Василица сме наживо от центъра на град Златарица. С ромския оркестър Репортерите, така се казва оркестъра, който има интересна история. Оттам се включва сега Мирела Дончева. Ще ви кажа само полупод секрет, че снощи я пуснаха с камера в един ромски дом на празничната новогодишна вечеря. Мирела, разказвай! Здравейте! Здравей, Мариана, и честит празник на всички роми, които днес посрещат, празнуват Василица. Така е, ние се намираме в една от най-красивите балкански общини – Златарица. А аз специално почти не знам да има човек, който да не е чувал за златаришката духова музика, без която поне тук в нашия регион, но мисля, че и по всички краища на страната, не минава празник. Така е, наистина, това са потомствени музиканти, всички тук оркестър, репортерите, прочутите репортери са потомствени музиканти, те са семейство и да, Мариана, наистина, нашето предаване и аз и оператора Дидо Гачков като посредници на целия екип, снощи бяхме допуснати на празничната вечеря в това чудесно, страхотно семейство, от което аз съм наистина възхитена, от домакинята баба Донка Колева, която искам специално да поздравя и да я благодаря за всички тези невероятни гости, с които ни посрещна. Вижте какво заснехме в тази къща. На Василица всички се събират в дома на 75-годишната Донка Колева, най-възрастната в семейството. Тя и снахите шетат около масата, приготвят гостбите и нареждат трапезата. Златарица е прочута от векове със своите градинари, които обикаляли света, разнасяли славата на този край, а голяма част от спечеленото дарявали за развитието на града. Затова и тук, на празника, задължително се приготвя градинарска яхния. Подготовката потва от лятото. Сушим се домати, бамя. За тази вечер, за 13-ти, че ще готвим със сухо домати, суха бамя и домашно пиле трябва да е. Да. Защото това се стана традиция от бабите ни, от майките ни и ние сега го продължаваме. Преди всички да седнат около масата, баба Донка прикадява цялата къща. Нарича за здраве, неженените да се оженят през тази година, а парите в портмонетата на всички да се увеличат. С тях и берекета в дома. Тази година нарече и нашият екип.
да се ожениш, да те се падне много хубаво момченце, да се заживееш, да се спълниш мечтата, която я имаш. Слава на Бога! Освен със своите градинари, Златарица е не по-малко прочута и със своите музиканти. Едно време, нова година, мъжете ходеха да свирят и ние ни празнувахме. Празнувахме в Василеоден, защото мъжете ни са музиканти и отиват да свирят. И ние оставаме сами. На Василица обаче всички са в дома на баба Донка, а това може би е единственият ден в годината, в който музикантите не веселят другите. Ние сме музиканти. На нова година ние отиваме да свирим, да печелим някой лев. И с тия пари, които ги спечелим за нова година от музиката, се пазаруваме за Василеоден. Значи имали сме, всичките сме тук музикантите от оркестъра, имали сме участие и ние сме ги отказали за този ден. Ако не го направим, няма да влезе берекета в къщата ни, в семейството ни. Традициите се предават от поколение на поколение, а музиката всички носят в кръвта си. А вярно ли е, че музикант къща не храни? Не е вярно. Явиш масата. Василица продължава 3 дни, а след полунощ започват големите веселби, песните и танците. Мирелко, блазети, че са те допуснали и до този весел празник, до тази вкусна, богата трапеза и са споделили с теб традициите. Ма добре те нарекоха. Чух аз, не ми обягна да се ожениш за най- да се омъжиш за най-хубавото и доброто момче и да ти кажа, ще следим ситуацията изкъсо и отблизо, как се развива. Искам да ти кажа, Мариана, че наистина съм възхитена, впечатлена от тези хора. Сега бързам да те срещна с една жива легенда. Това е Чичо Митко Болтаджиев, да, който ти е и фен, освен всичко. Фен и почитател, верен зрител на нашето предаване. Честит празник, Чичо Митко. Какво искаш да кажеш на Мариана? Ами, нека това предаване да продължи много години и ние редовно да участваме. И да поздравя всички мои колеги, които празнуват Ванглава сил, да им пожелая да мане тая вирус да се махне, да мога да се изкарваме и ние за прехраната. Сега, Чичо Митко, ние с теб предвидихме 3 музикални включвания, да, в това участие в предаването. С какво започваме? Казахме едно българско, едно циганско, едно изненада за Мариана. Да. С какво започваме? С циганското, разбира се, първо. Айде да чуем малко от циганското. Оркестър Репортерите. Беше сега първия поздрав. Чичо Митко, всички се питат в момента, защо репортерите? Кой ви даде това име? Как се случиха нещата? Всички така ви знаем и ви познаваме. Репортерите ни кръси, Бог да го прости, един много добър човек. Николай Томов се казва, лека му памет, вечна му памет. Вечна му памет. И бившия областен управител на МВР. Защо? Защото често свирихте на журналистически сбирки ли? Точно така. И те казаха, вика, ние за какво да те са с името си. Те са репортери, живи, постоянно участие имат. И като репортерите сме и ние. Всички ви познават в България. Да. Не само в България. Вие сте обиколили цяла Европа. Да. Швейцария, Унгария, Дания, Испания. Не сме били в Африка само. Само в Африка, обаче има време и там да отидете, нали? И там ще отидем, да. Ти също си потомствен музикант, ти всъщност си сина на Чичо Митко. Да, така е. Ти как се запали по музиката, по този занаят? Ами от малък, то просто си е в кръвта, няма. То си вие в кръвта сега. Да направим поздрава към Мариана, нали? Да. Специалния. Марианка, за теб специално.
репортери. Това е един много специален пост. Трогната съм. Трябва да ти кажа, Мирелка, че аз като репортер реален не съм пътувала толкова, колкото са пътували колегите репортери, като слушам. Истина. Истина е това, Мариана. Наистина са обиколили цяла Европа. Наистина обикалят постоянно цялата страна. Обикновено трябва да ти кажа, че на Василица всички се събират в центъра на Златарица, за да се поздравят за празника, да изиграят, както се казва, едно хоро, репортерите да посвирят и да повеселят всички. Тази година това няма как да се случи, затова пък ние сме на това хубаво място. В подножието над мен се вижда Балкана, а нашият домакин Цанко беше така. Беше добър да ни приеме. Здравейте, кажете ни. Здравейте, много ми приятно, че сте ми гости, много ми приятно, че посетихте дома ми. Пожелавам на всички братя роми, които празнуват днеска посрещането на нова година, дълъг живот, здраве, успех и благослови. А на вас да продължи вашето предаване вечно и да имате повече телевизионно време и да не ни забравяте. Никакъв случай няма да ви забравим и със сигурност ще се върнем пак на гости при вас. Сега какво, Чичо Митко, предлагам да, да завършим това пряко включване с един поздрав към всички. Това е Мариана от тук от Златарица. Ех, так му щях да захвана едно дунавско хоро. Веселба страшна, така се разделяме. Приятна вечер, до утре в петък.